Дами и господа, този поздрав е направен за Иво 777 и за неговата прекрасна жена Гюлче и за неговите деца. Алина е сърцето на Иво 777. Алиса е гордостта на мама Гюлче. Алиса е сърцето на мама и татко, айде брат ми Иво 7 с най-якото Ауди от Свищов за жена му Гюлче. Тя е опората на семейството, най-прекрасната съпруга и най-страхотната майка. Алина казва: татко, обичам те толкова много и ще те обичам цял живот. Майко, ти си ми всичко. Алиса влиза с голяма усмивка И всички се радват като я видят. Алиса е слабостта на всички. Айде брат ми Иво 777. красива жена и прекрасни деца, те са твоето богатство, твоето сърце, твоето всичко. Яша брат ми Гюлче е жената до твоето рамо. Тя е най-добрата майка На твоите 3 деца пожелавам ви, брат ми Иво 7 много здраве и щастие в твоето семейство.